5 години Чавдар Начев е на директорския пост в Националния музей «Земята и хората». Посланието му към младите е образование и знание за националните природни богатства. 15 000 деца годишно посещават експозициите. За мен най-важно е образованието по геоложките науки, изобщо науките за земята, тъй като то липсва в средното образование. Географията трябва да изпълнява тия функции, но просто виждам, че като цяло обществото няма нито необходимата терминология, нито познания за тези процеси. Например, когато трябва да се обяснява за един вулкан, който е избухнал в Исландия и е объркал полетите в Западна Европа в продължение на седмица, не се знае как и защо това е станало. Когато трябва да се каже нещо за земетресение, което е предизвикало цунами, което е избило 100 000 човека, просто медиите се затрудняват и хората, българите се затрудняват, защото нямат елементарни познания по тези науки. Да не говорим за свлачищата в Родопите, свлачищата в Балчик. Образуването на почвата също е геоложки процес. Сградата на музея е построена в края на 19 век и е първата за желязно-бетонна конструкция в София. През 1986 година е реставрирана със средства на Националния дарителски фонд 13 века България. Музеят е открит за посетители година по-късно. През 2017 се навършват 30 години от създаването на музея. Обикновено музеите имат един интервал между създаване и откриване около 10 години, което, тъй като изисква огромна работа по подготовка на експозициите, но ние тогава се справихме в рамките на година и половина. И с помощта на един голям дарител. Да, повод за създаване на музея е дарената през 1985 година колекция на Илия Делев от 53 гигантски кристали. Илия Делев е емигрант от 1946 година. Живее в Бразилия през цялото време. Голям търговец, колекционер и експерт по минерали. Много европейски музеи имат в своите колекции минерали на Илия Делев, обясни директорът. Редом до отдавна дарените кристали в музея място намира и експозицията «Нови постъпления». Там е всичко, което е постъпило от началото на годината. Над 30 000 експоната от цял свят могат да бъдат видяни тук в Националния музей «Земята и хората». Процента от активите на музея са получени под формата на дарение. Тази традиция на дарителството продължи устойчиво във времето, тъй като през 1987 година имахме около 130 дарителя. В момента са 960 и аз очаквам някъде по средата на 2018 година да се появи дарител номер 1000 и да го отбележим по специален начин. Тази година дарителите са около 60. Посетителите на специализирания музей нарастват от 60 000 до 90 000 годишно. Това пък също е много, защото децата, които се раждат всяка година в България, са между 50-60 000, зависи от годината. 15 000 дечица за една година си е много голям процент от децата, които са в един набор. И това е много удобен повод да запълваме празнини в тяхните знания, които не могат в училището да получат. По отношение на скалите, на минералите, на земетресенията, на вулканите, на находищата на злато, на сребро, на манган, на платина, на палади. Децата в музея научават, че от елемента паладий се правят катализаторите на автомобилите. От алкалния елемент със сребристо-бял цвят, литий пък, основно се правят акумулаторите и смарт-устройствата. България е богата на природни богатства. Много хубав пример е с находището на манган, което е в Североизточна България. Това е един огромен пласт, хоризонт от манган, който се простира от град Бяла, който е близо до Слънчев бряг и отива чак северно, прави една голяма дъга в сушата и отива северно от Бургас, северно от Варна, извинявайте,
в сегашното находище Оброчище, където скоро имаше стачки, омбудсмана беше там. Но това е, Оброчище е само една точка от този огромен пласт. Това е едно богатство, което те първа ще има интерес към него. Запасите са милиарди тонове манган и много сериозни пари могат да постъпат в бъдеще от тези находища на манган, които са, стига да ги използваме по подходящ и по разумен начин. През тази година в активите на музея постъпва и едно писмо на първия държавен минералог и геолог Георги Златарски. Документът е от 1883 година. Място в експозицията нови постъпления намират и теренните записки на ученика на Георги Златарски, Георги Бончев, и един уред, който е използвал при терените си проучвания. Музеят открива нов способ за дарения – онлайн методът. От преди два месеца ни научкахме този способ. Между другото, обогатяването на музеите е основна функция. Това е, с това започва обогатяването на колекциите и се оказа, че е много лесно ние да кореспондираме с колекционерите на минерали, които са няколко стотин в България, да харесваме неща, които са подходящи за фондовете на музея и да ги поръчваме просто да... Всъщност те винаги с готовност реагират и са готови да подарят неща, които сме харесали за фондовете. И на единия ден набелязваме нещата, говориме с колекционерите или с други, които са собственици на тези образци, и на другия ден ги получаваме през куриерските фирми, които сега ги знаете, ще се използват масово. Минералните видове, които са описани на Земята, са близо 4200 природни химически съединения. От тези минерали близо 30 са широко разпространени. Това са така наречените скалообразуващи минерали. Те са и почвообразуващи, обясни Чавдар Начев. Всъщност почвата е 30% минерални частички, 30% въздух, 30% вода и 7-8% органични вещества. Българските почви са изключително национално богатство, тъй като са много качествени и позволяват разнообразно селско-стопанско производство. Тоест, те гарантират, могат да гарантират изхранването на населението в България, могат да гарантират и едни сериозни финансови ресурси, които да принесат за благосостоянието на бизнесмените изобщо на българския народ. Така че още Омир в Илиадата казва, че почвите на траките са с изключително качество. Там има един израз тлъсто почвени земи, казва Омир, което говори за тракийските вождове, че пристигат в Троя. Така че качеството на българските почви е известно много отдавна. 13 века преди Христа. През 1987 година в музея има близо 7000 експоната. Сега те са се увеличили над 4 пъти. 5% от тях са в експозиция. Останалите са във фондовете на музея, които се намират в сградата. Капацитетът е 100 000, обясни директорът. Някои минерални видове са едно гнездо, което е в целия свят. Едно гнездо с размери на 2-3 см. От него са откъртени 5-6 образеца и единия е попаднал тук. От всички краища на... Това са така наречени супер редки минерали. От всички краища. Ние имаме от всички континенти, включително Антарктида. И над 140 страни, мисля, че са експонатите. През този месец в музея могат да бъдат видени още експозиции като Поезията на камъка, Ахати от България, а в зала Гигантски кристали ще бъдат прожектирани научно-популярни филми.